Да, дойде времето и за това, което предполагам, че очаквате с нетърпение. Вариететно изкуство. Артисти Валермо за спектакъла Левитация. Артисти Росиели за спектакъла Коледна магия. Петър Василев, Пауло за ролята на магьосника Мерлин в спектакъла Камелот. Куклено изкуство. Деволюция. Идея и режисура Петър Пашов младши. Ателие 313. Искам да стана голям. По Изабела Дегурска. Режисьор Кирякос Аргирополос. Държавен куклен театър Бургас. По ръба на небето от Веселка Кунчева и Ина Божидарова. Режисьор Веселка Кунчева. Държавен куклен театър Пловдив. Майсторско техническо осъществяване. Завръщане в Витенберг от Георги Тенев и Иван Добчев. Режисьор Иван Добчев. Театрална работилница Сфумато. По ръба на небето от Веселка Кунчева и Ина Божидарова. Режисьор Веселка Кунчева. Държавен куклен театър Пловдив. Ричард III от Уилям Шекспир. Режисьор Пламен Марков. Театрално-музикален продуцентски център Варна. Авторска музика или оригинално музикално оформление. Добрин Викилов, Дони, за Както ви харесва от Уилям Шекспир. Режисьор Красимир Спасов. Театър Българска армия. Калин Николов, за Ричард III от Уилям Шекспир. Режисьор Пламен Марков. Театрално-музикален продуцентски център Варна. Кирил Дончев, за Кола Бремон по Ромен Ролан. Режисьор Владимир Люцканов. Младежки театър Николай Бинев. Сценография. Даниела Олег Ляхова за сценографията на Рицар на Светия Дух от Боян Папазов. Режисьор Маргарита Младенова. Народен театър Иван Вазов. И за Завръщане в Витенберг от Георги Тенев и Иван Добчев. Режисьор Иван Добчев. Театрална работилница Сфумато. Мира Каланова за сценографията на Ричард III от Уилям Шекспир. Режисьор Пламен Марков. Театрално-музикален продуцентски център Варна. Огняна Серафимова за сценографията на Куклен дом от Хенрик Ибсен. Режисьор Крис Шарков. Драматичен театър Николай Осипович Масалитинов, Пловдив. Дебют. Веселина Конакчийска за ролята на Нора в Куклен дом Хенрик Ибсен. Режисьор Крис Шарков. Драматичен театър Масалитинов, Пловдив. Крис Шарков за режисурата на Куклен дом на Хенрик Ибсен. Драматичен театър Масалитинов, Пловдив. Рая Пеева за ролята на Алис в Отблизо от Патрик Марбър. Режисьор Здравко Митков. Камерен театър Възраждане. Поддържаща женска роля. Ани Пападополо за ролята на Клео в Рицар на Светия Дух от Боян Папазов. Режисьор Маргарита Младенова. Народен театър Иван Вазов.
Елена Димитрова за ролята на Мариета "Посещение на бащата" от Роланд Шимелфенинг, режисьор Крис Шарков, театрална работилница Сфумато. Искра Донова за ролята на Джес в "Любов и пари" от Денис Кели, режисьор Петър Калуков, Младежки театър Николай Бинев. Поддържаща мъжка роля Ириней Константинов за ролята на президент фон Валтер в "Коварство и любов" от Фридрих Шилер, театър София. Йордан Биков за ролята на гробарят "Завръщане в Витенберг" от Георги Тенев и Иван Добчев, режисьор Иван Добчев, театрална работилница Сфумато. Леонид Йовчев за ролята на Мервин в "Ръкомахане с покан" от Мартин Макдона, режисьор Явор Гърдев, Народен театър Иван Вазов. Главна женска роля Лидия Инджова за ролите на Розалинда и Ганимед в "Както ви харесва" от Уилям Шекспир, режисьор Красимир Спасов, театър Българска армия. Мая Новоселска за ролята й в моноспектакъла "Едно малко радио", Мая Новоселска, Теди Москов и Борислав Стоилов, режисьор Теди Москов, продуцентска къща Артишок и Държавен сатиричен театър Алеко Константинов. Невена Мандаджиева за ролята на майката в "Кралицата майка" от Манлио Сантинели, режисьор Валентин Ганев, театър 199, Валентин Стойчев. Главна мъжка роля Малин Кръстев за ролята на англичанинът в "Завръщане в Витенберг" от Георги Тенев и Иван Добчев, режисьор Иван Добчев, театрална работилница Сфумато. Стоян Радев за ролята на Ричард III в "Ричард III" от Уилям Шекспир, режисьор Пламен Марков, театрално-музикален продуцентски център Варна. Юрий Ангелов за ролята на Старбък в "Човекът, който прави дъжд" от Ричард Неш, режисьор Михаил Петров, драматичен театър Рачо Стоянов Габрово. Режисура Гергана Димитрова за "Прае хидно" от Здрава Каменова и Гергана Димитрова, Организация за съвременно алтернативно изкуство и култура 36 маймуни и Артра. Иван Добчев за "Завръщането в Витенберг" от Георги Тенев и Иван Добчев, театрална работилница Сфумато. Красимир Спасов за "Както ви харесва" Уилям Шекспир, театър Българска армия. Това. Благодаря.